Вече пътуваме. Тръгнахме към работа и е време да действаме. Денят ще бъде супер страхотен. Мисля, че ще ни върви по вода и на мен, и на вас. И общо взето някак си така усещам една превъзбуда, може би, защото вчера се консултирах с една гадателка. Това е нещо, което никога не правя, обаче вчера така ми беше по едно време доста... Просто се сетих, че има едни карти Таро, които предсказват бъдещето, всеки ги е чувал и реших да потърся онлайн някакво ефтино такова гадание и си намерих тук в Стара Загора някаква жена, която гледа. Зададох си 3 въпроса. Защо 3? Защото 3 бяха на цена от 10 лева и просто реших, че и така 3 въпросчета ще си задам и след това ще си чакам отговора с нетърпение и ми беше доста интересно наистина да чуя какво има да казва. Първият въпрос ми беше свързан с това, че на първото ми и последното ми скачане с батут, което осъществих с детето, всъщност кракът ми, коляното, нещо му се случи, отиде в посока, която не е присъща на колянна става. Наистина си мислех, че това нещо ще е доста сложно. Първият доктор, на който отидох, ми каза, че е скъсен мениск и директно трябва да отивам на операция. Втория ми даде някакво кремче да се мажа, пих едни прахчета, така или иначе нещата се подобряват бавно, но славно. И аз реших да питам дали ще се оправи с моята психическа нагласа, че ще се оправи и с упражнения, физиотерапия или там каквото друго е необходимо, или ще трябва отново да ходя на доктор и вече да ми направят тази операция прословута, която източва най-вероятно парички от здравната каса, но реално погледнато, ако има нужда, ще трябва да бъде направена. Та жената каза, че картите показват, че се фокусирам твърде много върху това нещо и ще мине, така или иначе. Не се вижда как, но ще мине, което доста обнадеждаващо така ми прозвуча и наистина се бях фокусирала върху това нещо супер много. Долу-горе ограничих си всичките рутинни дейности, създадох нови, като това да правя няколко упражнения след работа и се нагодих спрямо тази болка, която изпитвам. Тоест всичко се въртеше около нея, което въобще не е правилно и най-вероятно на доста хора им се случва, но сега като се замислих на това нещо, всъщност наистина е така и е доста грешно да се прави по този начин. По-скоро правим каквото можем, пък да става каквото ще е по-добрия вариант в такава ситуация май. И някак си ми вдъхна така надеждичка. Следващото нещо беше за работа, не е интересно, което питах. И третото беше, разбира се, за този YouTube канал, който паралелно върви с другият, който си поддържам. Там е по-активна дейността, но в крайна сметка тук е доста по-различно. Тук говорим за разни житейски неща, за кой как прекарва деня си, кой от какво се мотивира, вдъхновява, впечатлява и тем подобни истории. Та наистина женичката каза безстрашно, само напред, въобще няма нищо да те плаши, няма да се колебаеш, всичко ще стане както искаш. Дали е лъжа или не, това естествено няма никакво значение, беше само за забавление направено това нещо. Не ми зависи живота от отговорите на въпросите, нито пък променят нещо за в бъдеще, освен че промениха нагласата ми и стана така една идея по-положителна. Нали, разбира се, можеше да ми каже и супер гадни неща, но в случая просто дали е позитивна самата дама, която прави гаданията, или пък просто в случая са излезли такива карти, дали въобще са излезли карти, това са странични неща, които хич няма да се тързаем с тях, просто ще си приемем, че всичко ще бъде наред и то така и ще бъде, защото нагласата
е едно от най-важните неща. Наскоро водих един спор за това, кое е по-добре да си реалист, песимист или позитивно настроен постоянно. И в крайна сметка, според мен, лично, позитивната нагласа доста добре влияе на цялата работа, защото вие, тръгвайки с идеята, че всичко ще бъде наред, ще се справите или ще се случи това, което си мислите, че искате. Вие тръгвате с една вибрация в самите себе си, че ще положите всички необходими усилия да стане, а когато смятате, че няма да стане така или иначе, то няма да стане това нещо, което сте решили, но все пак ще си опитате късмета. Нали? Вие знаете, че няма да се случи, ама трябва да пробваме, може пък и да стане. Така вие въобще не смятам, че сте готови да ви се случи нещо позитивно, а камо ли пък да го осъществите. Да, ще положите усилия, нали? Все пак нещо ще правим, няма как. Обаче не е на всяка цена. Не, че при позитивно настроения човек ще бъде на всяка цена това нещо, но на едно подсъзнателно ниво нещата доста тръгват с по-високо ниво на ентусиазъм и съответно от това по-високо ниво на ентусиазъм се поражда по-голямата енергия за изпълняване на задачата, която е поета, или там ангажимента, или пък каквото и да е, няма никакво значение. Да, от моята гледна точка това е по-добрата позиция. Има хора, които си мислят, че прекален позитивизъм е грешно нещо и само се заблуждаваш, после ще страдаш повече, когато нещата не се случат. Аз въобще не мисля така. Тук се случват някакви невероятни неща по пътя и затова така малко размихме разговора, но в крайна сметка все пак шофирам, което е важно да бъдат очите към пътя и към околните ездачи, защото всеки прави каквото си иска. Наистина има доста добри шофьори, обаче правилника е критично под нулата на спазване. Всеки си мисли, че само той може да прави някакви забранени завойчета тук-там. То не, че само той може да ги прави, ами че не е проблем да се прави подобно нещо, само че, нали, то целта е да стигне по-бързо на работа, ама гледайте да стигнете, хора, защото дали ще е на работа, дали се прибирате, по-важно е да стигнете, а не да стигнете на време. Това винаги ще бъде приоритет, който трябва да се има в предвид и някакси да се стараете да се грижите за себе си и за околните, за да може всички да оцелеем и да може да си живеем добре. Задръстване виждат очите ми, то доста голямо, доста близо съм до работа, но сега ще карам зад един багер и това най-вероятно ще ме позабави, но няма значение. Важното е, че ще стигнем 8 часа и 13 минути. Имам още 17 минути да стигна, което е предостатъчно, ако ще да караме и с 5 до там. Така че работата спи. Общо взето, днес съм решила да не се изнервям, да видим дали ще се получи, но това е нагласата, която имам от сутринта. Смятам да ви оставям, пишете ми в коментари вие какво мислите, дали позитивизма е по-добрия вариант, реализма или негативизма или кое ви се струва най-добре за започване да дадено нещо, и ако сте решили да сте позитивни, колко дълго време ви държи тази първоначална енергия и как я подхранвате, когато вече започва леко да се изтощава и да преминава в една рутина и малко така да ни напряга дейността, която така ентусиазирано сме започнали преди само няколко дни, но вече се е превърнала в стара идея, която не носи енергия в себе си. Това е всичко от мене. Отивам да работя. До нови срещи. Чао, чао! Чао!